Добре, хайде да си поговорим за кафе. Но не за онова, което пием сутрин, просто като доза кофеин. Днес ще отворим вратата към един съвсем друг свят, този на специалното кафе. Пригответе се, защото ще открием аромати и вкусове, които наистина могат да променят изцяло представите за тази напитка. Повечето хора свързват кафето с едно нещо – горчивина. Ами ако ви кажа, че то може да има вкус на боровинки, на жасмин или дори на мед, и то без да е добавена и капка захар или сироп. Точно тази идея ще разнищим сега. И тук не говорим за някакво кафе, което струва повече от злато. Не. Става дума за една такава междинна зона, нещо като хубава бутилка вино, която си купуваме за специален повод. Да, лукс е, но е достъпен. И точно този лукс може да превърне един обикновенен момент в нещо запомнящо се. Хайде да надникнем директно на най-горния рафт. Какво всъщност прави едно кафе не просто добро, а легендарно? Започваме, разбира се, с голямата звезда – панамската гейша. Това е истинска легенда в света на баристите. Представете си изключително сложен, флорален профил, който напомня на жасмин, на цитрус. Не случайно това кафе редовно обира най-големите награди на състезания и буквално задава стандартите за качество. А сега рязък завой към нещо напълно различно. Ямайското синя планина. Тук не се търси експлозия от аромати, ами перфектен баланс. Това е класическия лукс. Меко, с почти нулева горчивина. Цената му идва от изключително малкото производство и огромното търсене, особено от Япония, където го обожават. Ето това е една прекрасна врата към света на специалното кафе – етиопското иргачев. Профилът му е много елегантен, напомня на чай с леки нотки на бергамот и цветя. И знаете ли кое е най-хубавото? Този уникален вкус идва на доста по-достъпна цена, което го прави, може би, най-добрият избор за първокласно изживяване, без да се налага да разбивате касичката. И накрая има една съвсем различна категория кафета, такива, чиято цена не се определя от регион или сорт, а от победа. Победителите от конкурса Cup of Excellence са оценени от международно жури и се продават на търг. Тук цената е директно отражение на обективно измереното, изключително качество. Просто най-доброто от най-доброто. Добре, но каква е истинската, реалната разлика между кафето от супермаркета и тези специални сортове? Хайде да ги сложим едно до друго. Мисля, че резултатът ще е доста изненадващ. Първият шок, разбира се, идва от цената. Разликата е, огромна. Понякога говорим за 30 пъти повече. И веднага изниква въпросът – защо? Отговорът е, че зад специалното кафе стои ръчен труд, прецизен подбор на всяко зрънце и майсторско изпичане. Целият процес прилича повече на създаване на произведения на изкуството, отколкото на масово производство. И ето тук е същината. От едната страна имаме познатата ни горчивина, която често е резултат от прекалено изпичане, и целта е проста – кофеин. От другата страна обаче имаме буквално експлозия от вкусове. Плодова сладост, цветни аромати, деликатна приятна киселинност. Тук целта вече не е просто да се събудим, а да изпитаме удоволствие, точно както при дегустация на хубаво вино. Самият ритуал също се променя. Забравяме за бързото еспресо на крак с мляко и захар. Вместо това преминаваме към по-бавни, филтърни методи на приготвяне, които позволяват на всеки нюанс във вкуса да изпъкне. Захарта става напълно излишна. Рутината се превръща в съзнателен момент на наслада и любопитство. Звучи сложно, нали? Всъщност, изобщо не е. Сега ще видим колко е лесно да се организира собствена дегустация вкъщи и да се докоснем до този свят. Тук трябва да забравим за сложната техника. Ключът е само в едно нещо – последователност. Целта не е да се направи перфектното кафе, а да се приготвят 2 или повече различни кафета по абсолютно еднакъв начин. Само така може да се усети истинската разлика между тях. Самата дегустация е като да разгадаем пъзел в 3 стъпки. Първо, помирисваме. Какво се усеща? Цветя, плодове. След това отпиваме малка глътка. Сладко ли е, кисело ли е, плътно ли е в устата? И накрая обръщаме внимание на послевкуса. Колко дълго остава това приятно усещане?
За да не се провали експериментът, има 4 убийца на вкуса, които трябва да се избягват. Първо, захарта и млякото. Те просто маскират всички деликатни нотки. Второ, ако напитката е твърде гореща, тя изгаря рецепторите. Трето, дегустацията само на един вид кафе не дава никакъв контекст. И четвърто, старото изветряло кафе просто е изгубило душата си. Така че запомнете, сравнението и свежестта са всичко. В крайна сметка, всичко се свежда до едно. Преминаването към света на специалното кафе е преди всичко промяна в начина на мислене. И така, какво ще се разкрие? Ами, ще стане ясно, че кафето може да бъде сладко само по себе си, че горчивината изобщо не е задължителна. И може би най-вълнуващото, ще започне да се изгражда една собствена карта на вкусовете и да се разпознава уникалния характер на кафета от различни краища на света. В тази фраза обобщава всичко перфектно. Вече не става дума за някакъв механичен навик, а за съзнателен акт на изследване, на любопитство и на наслада. Светът на специалното кафе е една цяла вселена, която просто чака да бъде открита. Така че следващият път, когато си приготвяте кафе, спрете за миг. Помислете, какво ли ще разкрие първата истинска, осъзната глътка? Пътешествието тепърва започва.